Здравейте! Намираме се до Военноморския музей на Варна и до ролбата. Едно времешната парцалка, която сигурно си спомните, когато бяхме малки 80 и някоя я направиха, мисля, че шведите, шведска беше. Не знам дали лятото функционира, но мога да ви кажа, че плажа е почти пълен, има доста хора, макар и малко в далечина. Аз от тук ми се струва, че зървам хора легнали на плажа. Да, виждат се. Времето не е лошо, обаче духа е един кофти западен вятър, който за съжаление обърква малко нашите работи. Но ние сега ще влезем да разгледаме музея. Ето и оръдието. На входа на музея напосреща бюста на капитан първи ранг Димитър Добрев, а ето тук този военен катер, може да го видите и него. Е, състоянието му вече не е перфектно, виждате, той стои тук от години, но все пак може да се види каква сила и мощ излъчва този военен катер. А тук в дясно от мен ще видите торпедоносеца Дръзки. Аз мисля, че той е единствения даже в света запазен. През Балканската война на 8 ноември 1912 година отряда торпедоносци, Дръзки, смели, летящи и строги, това са 4 кораба, под командването на капитан втори ранг Димитър Добрев, успешно атакува турския крайцер Хамидие. И точният торпеден изстрел на този кораб, който виждате тук, с командир мичман първи ранг Георги Купов, бележи първата българска морска победа. От 1957 година този кораб е кораб музей. Той е единствения в света, както ви казах, запазен кораб от своя клас. Само че просто е затворено и няма да можем да влезем, но все пак си представете каква сила и мощ излъчва. Това са мини. Тези двете са мини. Това, което виждате, са мини. Тук също има мини, оръдия. Проблема е, че не било желателно да се снима. Е, само фара покажи. Това е стария фар. И не ми е удобно да нарушавам разпоредбите. Затова ще излезем вънка. Макар, че казаха, че отвънка не било добре да се снима. Това е Кор Кароли. Яхтата, с която обиколиха света. Аз предлагам да излезем, защото не ми е удобно да нарушавам правилата. Ами, искахме да направим малко снимки вътре, обаче да помолиха учтиво, ако може, да не снимаме, защото не можа да разбира защо. И понеже навидяха, че сме двама, нали, много неприятно се получи, следиха ма от началото до края, докато изляза една жена и един мъж, още нещо там, минават напред-назад и фърлят по един поглед дали ма снима оператора, което никак не ми стана приятно. Значи аз питах, те ми казаха, нали, не да я снима. Отвънка може ли? Ами, не е препоръчително, ама, нали, ни каза да. И сега разгледахме вътре, вървят след мен и така на разстояние, се едно, че аз съм някой. Много неприятна ми стана, за което, как да ви кажа, извинявам се, исках да ви покажа, обаче сега не мога да си играя на котка и мишка, се едно, ми каза, не дей аз да снимам, няма да го направя. Все пак ви показахме отвънка някои неща. Тук се вижда един стар двигател. Това е осветително тяло, стар камион, ами има интересни неща, но така малко ме развалиха настроението. Да, оператора ми напомни, че по принцип можело да се снима без светкавица, но видео в никакъв случай. По-бавно върви. Това е Кор Кароли, аз не знам казах ли за нея, май казах.
мисля, че каза. Аз забравих вече какво казах, обърках се. Аз мисля, че отвънка, когато е човек, не би било редно да спират, нали, да се снима, защото то от тук всеки минава. Аз мога да дойда 6:05, като затвори музея и да снимам пак, нали? Не мисля, че е нещо тайно, кой знае какво. Тая техника е стара техника. Но това е, скъпи приятели. Когато ти кажат не, не. Е, нищо, пак ще покажем. Дай да отидем до аквариума, а? Искаш ли? Добре. Ако аквариума работи, ще покажем аквариума. Да отидем към аквариума, да видим дали работи. Ема той там няма да се снима сигурно. Първо ще питам, защото не обичам да играете и на котка и мишка. Виждате фаровите какви са. Той мисли, че фара на галата е подобен, обаче той е на много едно особено място и няма как да отидем там. Може и да отидем някой ден, ако може да... Навярно, знаете, тук пред аквариума има направено като карта, като макет на Черно море. Виждате, то е направено и в дълбочина, в естествен такъв размер. Не знам мащаба колко е, може би от там пише, ама има хора. И виждате най-южната точка на България, Ахтопол. И нагоре вече останалите градове. Варна е там по-нагоре. Пуснали са вода да тече така от няколко места. Аз, честно да ви кажа, когато съм идвал тук, съм го виждал все, когато няма вода. Сега в случая има. Но да видим информацията. Ето тук има информация на български и на английски. Черно море разделя континентите Европа и Азия. Площта му е 436 402 км². Максималната дълбочина е 2245 метра, а средната е 1253. Разстоянието между най-източната точка, дето ме пита, Кабулети, Крузия и най-западната точка, Бургаския залив, е 1167 км. Разстоянието между най-северната точка и най-южната е 624. А макета, за който ви споменах, е в мащаб 1:20,000. Това е информацията. Интересно е да се види така наживо. Особено когато е изчистено в по-хубав търговски вид. Сега малко е зеленяса във водата, но в общи линии видяхте така и с учените. Интересно е. Той отдавна се е, да ви кажа, аз от дете го помня, не знам кога са го направили. Поддържат го обаче, поддържат го. В добро състояние може да се каже. Аз искам да видя дали работи аквариума. Затворено е, скъпи приятели. 4:30. Е, нищо, няма значение. Институт по рибни ресурси Варна, аквариум. Мисля, че той е сграда, която е направена миналия век. И майче царя има намеса, доколкото имам информация. Доста е стара сградата, но поддържа се и е направена като аквариум. Но в момента няма как да влезем. Няма ми късмет, скъпи приятели. Ще ви покажем нещо по-интересно по-нататък. Дай. Виждате каква архитектура има това нещо. Е правено много, много отдавна. И добре са си свършили работата, майсторите. Последно, там най-горе искам да покажеш тия топки. Това е голям майсторок. Голям майсторок. Сега такива майстори, да ви кажа честно, почти не се намират. Опа е. Май става за пиене, ма. Пише забранено мнение. Някой написал. Минерална. Пиришна сера. Да пина малко. Супер е. Малко блъска на варени яйца. Аз предлагам да покажем поне плажа, защото с Военноморския музей нещо не се получи работата. Ама поне на плажа, там няма да ни забранят да снимаме. Ето какво става на плажа. Спокойно. Някои хора вече са взели и да изгарят.
не подценявайте слънцето. Майското слънце е също много силно, особено днеска съчетано с умерен вятър, така може да изгорите, че да се чудите от деве и дошло. Има вълнение около 1-2 бала. Тук е по-плитко морето, но водата е лед, трябва да ви кажа. С времето е хубаво, слънчево, пече, но водата е лед. Както виждате, във водата няма никой. Нали няма никой? Няма никой. Е, разсъбляха се хората. Той е почва живота, скъпи приятели. Лятото идва. Лятото идва. Но с гавата. Това е сградата на планетариума. Доколкото си спомням, във Варна има два планетариума. Единия беше в Военноморското училище. И там може би съм ходил веднъж. Тук също веднъж съм идвал. Децата, като бяха по-малки, ги бях водил. Даже имаше от ТВ Варна. Дай напред. От ТВ Варна наснимаха. Още тогава сме имали медийни изяви. Нацъфтяли са паричките, хората са наизлезли. Топло е, просто този западен вятър днеска малко развали работата. Иначе сградата е поддържана, виждате, в добро състояние. Тя също не е много нова. Вътре е самият планетариум, знаете, той е специално съоръжение с един огромен сводест таван като купол. И по него се показва нощното небе, което се движи, и там за половин час и за колко беше се виждат звездите. А ето един хубав изглед, малко по-отвисокичко, морето и морската градина. А тук има една много интересна статуя, дай да я видим ние. Тук отпред на планетариума виждам една мозайка, сигурно е правена от дете. За по-младите, които не знаят, това е Юри Гагарин. На шлема му пише СССР. А от другата страна, виждате, това са макети, може би направени от деца. По-скоро от родителите, и са изложени тук. Много свети малко слънцето, затова ще се опитаме да покажем, което някакси колкото е възможно, просто е много близко разстоянието. Ето това са ракета в СССР Восток, на Руски Восток и Исток. А тук има цялата система на Слънцето направена с телове. Много интересно направено. Майсторски е направено, виждам, с месингова тел. На едното място не напуснаха. Тук е един добър човек напусна, да е жив и здрав. Ще успеем и да ви покажем нещо. Това са българските астрономически станции. Не, те бяха, да. Да. И ние имаме за тази наука, много сме направили. Сега в момента не знам, Българска академия на науките ли ги стопанисва тези неща. Аха, да. А тук са слънчевата система, тук са макетите. Това е слънцето, така ли? А, да, ето какво представлява слънцето, да, ядрото. Ядрото. Много е интересно да може да се види и вътре, но там пък е тъмно. Аз съм посещавал два пъти като дете. Ти всички ми дадат. Сега не знам дали работите пълноценно, има хора, а в събота, да. И така, има още много неща, но нататък е тъмно. Все пак показахме по-интересните неща, за което благодарим на човека, да допринесем нещо и ние хората да видят, да научат. Няма време. А това е Николай Коперник, нали? Да. Той трябва да е тази картина. Подобна я помня от 6-7 клас, да, в учебника. То той много е направил. Дето това е махалото, което показва, че земята се върти. Чакай сега, тук не съм наясно. А това е махалото. Опитът с Олещото се махало представлява най-нагледното доказателство за около 8-то въртение на земята. Да. Извършен е най-напред от френския учен Жан Бернар Леон Фуко през 1851. Значи това е махалото на Фуко. За 24 часа така, земята прави пълна обиколка на 360 градуса. Аха. Не знаех това нещо. Виж, сега го научих. Видели? Чудил съм се аз преди като идвах с децата, ама викам, който и нещо. Да.
Обаче не са движи като челе, стои си така като... Загледаш ли се в него? Ами, то не ми са като челе нещо има, а той от хаймитацията ли? Зато и не ми са стори на мен нещо подобно. Да, ами, това е, скъпи приятели. Това са макетите, детските, много хубаво са направени. Всеки изработил от материал какъвто... Състезание между учениците. Да, имаше, помня, и много хубаво, че са останали тук, те да се виждат, поне отвънка. Интересно е, защото децата го запомнят за цял живот. Благодаря много, бъдете жив и здрав. Голямо добро, че ви направихте. Страхотно дърво. 5 лъча. Може да видите каква основа има и как са израснали. Честно да ви кажа, толкова с години живея във Варна, той дърво не съм го забелязвал. А е точно до слънчевия часовник. Той часовник е от моето детство и така си и стои. И сега ще ви покажем още един хубав изглед. Ето още един пейзаж на валенцата, които вече обаче почва да прецъфтяват. Майския сняг. Да ти нещо му казваме, майски сняг, скъпи приятели. То цъфти май месец. С това смятам да завърша. Почнах по един начин, завърших по друг. Благодаря ви, че бяхте с мен. Ако ви е допаднал клипа, абонирайте се за канала. Не забравяйте да цъкате камбанката, за да знаете кога пускаме нови клипове. И едно лайкче за довиждане. Благодаря още веднъж. Приятна вечер пожелавам. Чао!